Зарята, той е кой? Пак ще се прави... Стенли Петхип. Стенли Петхип. Къде те я прави? Да, нека, и другата страна или другата. Те е най-удобни. Пожарната. Както казах преди няколко години, стъпвайки в тази длъжност, истината е, че нещо, което не е написано, все едно, че не е станало. А в случая тази пресконференция има задачата да уведоми русенци и да популяризира това, което ще се случва през следващите няколко дни. Аз ще започна чисто хронологично от днес, защото днес започват първите събития, които предхождат карнавала. От днес до събота, между 10 и 12 сутринта и 5 и 7, 17 и 19 вечерта, в единия край на площада, пред съда, ще се позиционира традиционната работилничка, предназначена за най-малките, за маски и карнавални аксесуари, както и карнавален макияж. Всяка година се радва на огромен интерес, така че го правим за поредна година и смятам, че децата ще бъдат много доволни от това. В 18 часа започва, точно на същото място отпред, едни курсове, нека да ги наречем популярна аеробика, с ръководител Нада, която е кинезийка. Всеки ден, който желая, малки, големи, може да заповяда. Същото нещо. В петък имаме две събития, които ви ги препоръчвам. Едното е в 18.30 на сцената, която вече ще бъде построена на централната място пред съда. Ще има една демонстрация от акробатичен клуб Локомотив. Акробатика. Това са млади хора, които са призори от различни първенства, републикански, европейски, световни. Събитието предизвиква огромен интерес от младите хора и предполагам, ще бъде интересно да бъде наблюдавано повече русенци. В 19.30 започва един концерт. Всъщност темата е джаз концерт. Събрали сме различни музиканти, които са тръгнали от Русе, някои работят на други места, други в момента работят в Русе. Имам ученици от музикалното училище, така. Още един сме направили една сборна формация на русенци, които ще свирят джаз. И се надявам, че това може да се превърне в традиция. Тук е тръгнал първият български джаз фестивал. И стигаме до деня на карнавала. В 18 часа на Централния градски площад започваме с концерт на Миро. Известен, обичан естраден изпълнител, съвсем наскоро, миналата събота, той взе на музикалните награди на БГ Радио, наградите за песен, текст и за клип. Интересното от тази година и така отличителното от миналата и може би от следващата е факта, че бидейки домакин на Световна купа, на една от групите на Световната купа по волейбол, в град Русе ще бъде презентирана и самата Световна купа. По същото време, т.е. в 18 часа започва концерта на Миро и в 18 часа на специално изграден постамент на лаунджа пред операта ще бъде поставена тази купа, която може да бъде видяна, може да се направи снимка с нея и така нататък. Около 19 часа, когато е традиционното откриване от кмета на град Русе, който ще връчи ключа на града на царя на карнавала, очакваме тази купа да бъде ритуално пренесена от постамента, който е пред операта, към централната сцена, сцена номер 1, която се намира тук срещу съда. Шествието ще бъде водено, имаме обещанието и уверението от нашия именит съграждане и така бих казал не само велик спортист, но и голям шоумен Любо Ганев, което между другото и безсмисля е въпроса, кой ще бъде цар на карнавала. Така че това е може би една интересна новина, която последно прослушах от понеделник вчера. В общи линии ще представим купата, ще представим Любо Ганев на централната сцена. Предполагам, ще има една атракция, която детски градини са организирали. Просто ще бъдат представени чрез деца от русенски детски градини, които ще бъдат облечени в екипите на съответните държави, които ще участват в групата за световно първенство тук и самите отбори. Предполагам, че това ще бъде така една интересна атракция за зрителите, както и едно въведение към световната купа, на която ще бъдем домакини през месец септември. След което сме предвидили
4 сцени. Лъчовете всъщност ще бъдат 4. Първият лъч ще тръгне от музея, вторият тръгва от Йоше горе по главната улица, детският лъч тръгва от сладкарница на Дели през паметника и четвъртият лъч, ако можем така да го наречем, е Световната купа, която ще тръгне от Ларгото, всъщност пред операта Сутия Фонтан. В общи линии това са идеите, отново 4 сцени, основната сцена, на която най-дълго ще продължат атракциите, е пред съда. Децата са, както винаги, на по-сенчесто място, защото нямаме гаранции дали ще бъде много слънчево или много дъждовно. Дай Боже да няма нито едното, нито другото, да може да бъде един приятен ден, в който всички да се повеселят и да се забавляват. Фолклорната сцена по традиция ще бъде пред общината и практически ще завърши с едно хоро, на което каня всички русенци, като завърши сцената, да се хвалят и да изиграем заедно специално подбраните три български хора. Защото така или иначе смятам, че трябва да държим на тази прекрасна традиция, която вече е оформена в няколкото карнавала, които община Русе провежда. Очакваме Лос Памбус. И Памбус. Това е една много интересна атракция. Тази година имаме специален гост. Не го обявихме, защото информацията се получи малко по-късно от отпечатването на плакатите. Гост по време на това шоу ще бъде един венецуенски певец, Рейналдо Фернандес, и ще имаме гост от Румъния, Линда Салсапуп, като се надявам това да направи атракцията още по-интересна, шоуто още по-вълнуващо и за поредна година каня зрителите да участват, танцувайки, както се получи прекрасно миналата година. В един момент на площада имаше страшно много танцуващи хора. И се надявам това настроение да се предаде от сцената към публиката, от публиката към сцената и да се стане едно хубаво забавление. Разбира се, накрая по традиция завършваме с един поздрав към тинейджерите, Дара, по стечение на обстоятелства и тя на БГ наградите взе награда за най-добра певица. И завършваме по традиция с Заря. Yeah, I want to do this. Bobby.